А? Добър ден. Мъже е бил. Добър ден, казах. Здрасти. Здравейте, как се чувствате? Здравейте, как се чувствате в Русе? Вече сте в Русе. В Русе се чувствам. В момента ми е добре. Слънце пече. Излязъл съм с теб, то затова, нали, защото съм излязъл с теб. С Митака. Поласкан съм. С кой? С Митака. Скайпа ми е. За скайпа ли говорим? Чакай, говорим за Русе сега. Чувствам се идеално. Слънце много малко, пече повече, ама добре. Това е Пиче! Пиче мина едно. Пече ми слънцето. Сега се прибираме, ще се обръсна, че трябва. Станал съм като рунгел. И 3 часа? И 3 часа си е 3 часа. Там имаш някакъв колет да вземеш. Някакъв колет имаш да вземеш от без движението, чух. Мъкни ме. И те. Кажи подробно ще за колета, за какво стана въпрос? Так, ти как се чувстваш? Как се чувстваш? Ти не беше в Букурещ, беше си в Русе, как се чувстваш? Същото е ли? Как те накара да се почувстваш това, че не дойде в Букурещ? Зарадвам се, че вече съм сам. Няма пропаднали пияни. Да, между другото аз... Дано да паднеш да си чупиш ключица за тия думи. Вчера за пръв път от една седмица насам... Камерата насам. Иде ли малкото му стила, бе? Вчера от една седмица насам се спах за пръв път в леглото си, в моето легло. Не в дюшеци, не по матраци, не с 3-4 на едно легло. То беше вече време да се прибереш, не да спиш по хората, по къщите. Това не е нормално твоето. Идва еде, пие на чуждо место и после само се отива, преобича се и край, всичко свърши. По-точно са 2 масти. Дай това да тук да е. Какъв телефон ще ми купиш? Ето този. Този? Аз искам тези. Чакай, този е ефтин, Тия двете да ми... Тия двете ще ми купуваш. Аз искам и тая. С пломби в устата, момче. Искам тая, че ми е чернокосичка така. Я верно има пломби, виж. Има. Да кажем друго за BTV репортери. Кажете как е живота в Русе, как е живота в университета. В университета живота е... Пишлеме. Много е зле. Много е зле. Не е гуд изобщо. Абе, днеска има ли столбе, не е сълта неделя. Да има за 1 лев да хапне нещо. За 1 лев от нея... За 1 лев... Аз от стола си крадна такова, хляб без да плащам. Не се правим етап. Си пропаднал там. Абе не бе, всеки толкова много гладен, всеки въобще се е толкова сконцентриран какво да си купи за ядене, че аз отивам си вземам без хляб, там викам без хляб, аз викам не, после ще ще си вземам. И тя си мисля, че си етап се правя, пък аз отивам и си вземам. 3-4 филики, може да... Не, аз исках да покажа на хората, че смятай за 3-4 филики мога много се издъниш, брат. Обаче хората толкова много са се заблели и са гладни. Населението е гладно, човек. Гладно, правителството не осигурява храна. Аз съм гладен. От стола тръгна сина до правителството. Майко! Оле, правителството е много за всичко. Ми естествено. Комунистите и само те. Ама не... Какво символизира знамето? Значи, знамето символизира белият цвят е за здраве. Така. Червеният цвят е за здраве. Така. И зеленият цвят... И той за здраве. Той си е зелен. И той за здраве. Той си е зелен. Да, и той е за здраве. Той е като химна. Това е работата с химна. Може за песа. Химна ли? Да. Знам го, ама много ми пече, брат. Знам го, там за старата пълня. Пече ми много, бе. Спрям, свършим бензина. А майка му беше като врага на улице. Не ме интересува майка му. На майката. Искам да ми купиш един Олимпус, Микон. Искам да ми купиш един Мак. Камионец. Мога ти дам една песница тук да си затейката след 2 минути. Гълъбите да те клепат. Ай, не де, бе. Тия още ли правили такова? Компютри? С операционни системи. Linux. Дай сега да те интервюрам. Дай малко това. Не. Здравей, паци. Добре ли си? Аз се чувствам нормално добре. Това заради Русе ли е или заради преживяванията в Букурещ, които си имал? Заради живота. Като цяло? Аз обожавам живота, аз обожавам да живеем. Обожавам жените, обожавам парите.
Бол имам пари, жени. Сними гълбите как клёцат. Да не си гладен. Аз ли? Да. Не. Не, защото гледам се огледаш по гълъбчетата. Във фурната знаеш как се ходи с картофки. Ева. А? Не. Къде е малкия? Майк. Извинявай. Аз нямам пари си. Малкият Джейшон. Малкият Джейшон. Паци, защо малките деца се обличат като звезди от MTV, а ти се облечен като циганин? Защото малките деца имат пари, отпускат им субсидии на малките деца. А добре, на социално слабите, като теб не им ли отпускат? Аз съм прачек, кошак. А, Това ми е За тях нямате, ли? Виж ми така, той живее там, с тиранти сме. Да, че се наседната пейк, аз съм... Ми так, откъде са ти учила? Учила? Така 5 лева, брат. Откъде? От щатите. Значи ти си малко по-платежоспособен от това лице, те ли? От щатите си ги е взел момчето. Той Даже, ето виж, веднага... е първи братовчет на Хю Хефнер. Хю Хефнер, брачет ми. Той му е първи братовчет. Я, кажете нещо, те помежду си кажете нещо. Значи искам да отбележа, по принцип, времето тук е хубаво, обаче този, където снима е абсолютен буклук. Аз такова момче не познавам са. Защо? Не знам, просто... Да, додолу е. Откъде беше той, бе, човек? А? Кой град беше От той? едно село е. Той сега чака парадка 3,5 на гарата. Да вземе там някакво кашонче. Усмихни се, Паци. Той има вътре едно малко барабанче си, а? От лев 50. Е такова. Do you wanna? Fuck you, yes, I wanna. I need you. Поговориш, бе. I need you. Поговориш, I бе. need you. Снимай там. Пламин. Listen like just come in. Ей си си копил. Ей си. Какво е ACDC? Аз съм фен на ACDC. Какво е ACDC? Какво е ACDC? Да. Група. Не. Прав ток, променлив ток. Съкръщение. Ти си инженер, не си инженер. Аз не учим. Ти си буклук. Аз учим стопанския. Мога да ми говориш с нещо за брана, за плук. Нещо за такова. Брана, той е брана, не Ами е виж сега, той в браната Брана, бе. и в стопанския пук. При нас го казваме брана, бе. Вие сте... Вие, извинявай, Тутъркан. Извинявай, от Видин. Тутъркан. От Видин? Щат Тутъркан. Добре. Ще поиграш. Да, така го казваме. Това, че е така го казвате, не Ми так. означава, че е така. Ми как е живота в Тутракан? Пропаднал, брат. Що е пропаднал? Що е пропаднал? Мизерен. Що виждаме, че имате хубави момичета, обаче повечето са бременни. Къде има хубави момичета, Къде що видя го лъжеш, бременните, бе? бе? Преди малко тя беше А къде бременна видях и набита. хубавите? Бременна и набита. Що беше набита? Ами тия бисексуалните момичета с онзи гей, какво правиха? Имате ли нормални хора в Тутракан? Да, мен. Ти ли? Виж мен. Кого лъжеш, бе? Мали, страхувам се за останалите си. Какво има? Паци, ви във Видин имате ли хора с променливо съзнание? Не. Вин са само бокуци, паранти. Значи всичко е нормално. шавранти. Там всичко е нормално. Всичко е додолу. Ви под- Работата там е... Чакай, гледай, вижте там. Абе, снимаме мене, бе. На? О, да. Та се признава, да. Викни, какво казва? Велислава. Велислава? Вецова. Сестра. Веци, ти си буклук. Веци и теци то помира, айде, чу... Да щупя малко в снова. Веци да щупим становката. От Видин. Скорото как не гледаш. Обърни сам камерата, снимай. Сашо Диков. Не, аз нямам Митака. Митак, какво правиш с ръката? Кажи пацата. Пацата! Обърни, снимай Пацата е тук. Пацата е тук. Е тук. Не ми снимай. Има ли? Че после казвате бахти по-амарката. Паламарка! Викаш се надушат Паламарчен си, бе, брат. По-амарчен си, да? Даже паламарченчен си. Виждал си бутилка от литър и половина горна баня. Фанта отпред с бомбе. Виждал съм. Бомбе пато. Вече съм часах, брат. Избрахме Ще стои ли такова, ще да се пичем като цигани. Пак ще иска слънце, бе, човек.
Пацо, не Ми го да ли се чуп при съблека. малко, а не да сме А, да се събли... Ай, не дей, че не мога ма прибрати вкъщи. Ама зен забравиш пратката, после какво правим, а? Пратката не е забрана посмъртно. Смешно ви е, вие, ама... За какво се снимам сега? Държа и мълча. Двамата, да се снимаме, снимка. Усмихни се, чакай да се вдигне малко, че сме като служеци. Усмихни се, Паци, ари, снимаме се. Бъдете някаква олимпиада, умедието на... Стана. От Видин, за мене вече си от Видин. За мене вече си от Видин. А пък ти си от Добрич. Аз съм от Добрич. Пък кой е от Пекан? Попаднал. За мене вече си попаднал. Защото си от Тутрaka. Защото си от Русе. Значи аз мразим русенци. И аз мразим русенци. Какво ето и аз мразим русенци, бе? Това е правилно Хора, спрягане как на къде за- изречение. Като тя си забрави дума и Аз си всичко. забравя. Коя е тя? Та оттатък. Ево нас сними. Те бяхме на центъра. Аз не се заглеждам. си пипаш по устата, снимай, бе. Бей, че са напукани устните, аре да... Напукани са, па вчера в автобуса не ме остави, напукани са. Да, друга, Ти си бухук. Ти си най-големия. Искам да вземеш един скейтборд от тия деца и да се фърлиш през моста. Аз имам такова, аз имам... Нищо, Имам лагерница. О, това е си сега пламени, спирай го това и да си лягаме. That's all, folks.